Чичо ми е участвал в окупация. Това не звучи много като него. През 1968 година Съветския съюз и повечето страни от Варшавския договор нахлуват в Чехословакия. А България е била една от тези страни. Ще ме обвиняват мене, че съм окупатор. Част от ден да знам къде отивам и какво правя. На годишнията си Чичо ми повтаряш: не съм лош човек, не съм лош човек, не съм лош човек. Рехабилитатор съм в дом за деца инвалиди. Затова реших да срещна Чичо ми с човек, преживял окупацията в Прага. Я работал как фоторепортер. Tady se střílelo na rozhlas. Když to vybuchlo, já se tak bál, že jsem se počúral. Двама души, чието животи се пресичат, без никой от тях да иска това да се случи. Командира на поделението ни строи и ни каза: момчета, напишете писмо до родителите си, че заминаваме в Чехия. Това е. Но прави ли това този човек невинен? Veliký problém. Ние за тях сме били окупатори, но в България бяхме герои. Моите деца дори не са го и учили. Mám mu toho hodně co říct. Třepou se mi ruce. Přiznám se, že jsou u mě emoce.